никой да не отговаря на тази провокация. Братя, по никакъв начин не отговаряйте на тази провокация. Нека полицията си свърши работа. Тази държава е на всички и ние сме, които най-много обичаме родината си, да запазваме реда. Братя, призовавам ви, по никакъв начин да не отговаряте. Братя, не отговаряйте на провокациите. Нека полицията извърши работа. Ние сме поданици на тази държава, колкото и всички останали. Братя, по никакъв начин не отговаряйте на тази грозна провокация. Целта е да се очерни образа на исляма. Така че, нека продължи на урока. Както виждате, силите на реда свършат рамшата и участват в една страна, в която има справедливост. Така че, братя, заповядайте да си отслужиме молитвата и да продължиме беседата. Знаете, че в момента не става въпрос за личност, става въпрос за почерняне на образа на исляма. Никой да не позволява да се дискредитира всички мюсюлмани. Има полиция в тази държава, която се грижи за сигурността на всички граждани, включително и на мюсюлманите. Така че призовавам всички мюсюлмани да заемат местата си и по никакъв начин да не стигат на нивото на хора, които са лишени от сила, а да защитават истински образ на исляма. Братя, призовавам ви към спокойствие и всеки да заеме мястото. Нека проявиме необходимото доверие към сигурностите, към служителите на реда и сигурността. Така че заповядайте и заемете местата, тъй като наближи времето за молитва.